Така. Днес ще говорим за jQuery. Аз го споменах предния път, няколко пъти показахме някои по-прости неща, обаче сега ще говорим повече в детайли, как да го ползваме, какво е всъщност jQuery-то. Така, вече знаете горе-долу кой е, няма да се представям пак. Това е аджендата, какво е jQuery, какви са основните методи и тъй наречения basics на jQuery-то, как с jQuery да търсим елементи в дома. Малко ще споменем какво е chaining и stacking в jQuery, ще поговорим за какво са jQuery плагините и накрая малко демо с демонстрация, нали, на нещата, които сме изговорили, защото вече започваме да навлизаме в техническата част на курса и нещата трябва да се показват. Така, започваме с това какво е jQuery. Важно е да се знае, че преди да започнете работа с jQuery, трябва да имате базови познания по HTML, CSS и JavaScript. Ние сме минали през тези неща и се предполага, че вече знаете кое какво е. Разбира се, не ви трябва много висок скил по тези трите технологии, но трябва да имате познания кое какво е. Така, какво е JavaScript, jQuery? Реално jQuery е най-известната JavaScript библиотека. Създаден първоначално през 2006 година. Той е крос-платформ библиотека, което ще рече, че той работи на всякакви устройства, всякакъв вид браузъри, всякакъв вид операционни системи, ползва се също и в мобилните приложения. Общо взето на всичко IT работи jQuery-то. Защо е измислено? За да може по някакъв начин да се опрости client-side писането на JavaScript, свързан с манипулацията на HTML. Той е толкова популярен, че реално се ползва от 65% от топ 10 милиона най-посещаваните сайтове. Важното за jQuery е да се каже, че той е свободен за ползване, не се изискват лицензии, всеки може да го ползва както си иска и кода му е open source, т.е. не е като продукти на Microsoft, където се плащаме някаква голяма сума, получаваме някакъв продукт, обаче кода, който стои зад него, не е ясен. Както Drupal, ще научите по-късно, той също е open source. Предполагам, сте чували за open source термина и каква му е идеята. Всеки може да види кода, всеки може да контрибютва, всеки може да допринася за подобряването на един продукт open source, какъвто и да е той, както и в случая с jQuery. Така, защо е толкова популярен? Защото толкова с много сайтове, вече нали, почти всеки модерен сайт го ползва. Първо, защото той е лесен за научаване, скриптов език, лесен за писане, лесен за разбиране. Второто по важност е, че много лесно може да бъде екстендван вашия код. jQuery кодови са така наречените плагини. Реално плагините ще ги кажем по-късно после, но реално плагините са парче код, което някой е намерил за доста полезно и е решил да го направи по-завършен вид да има. Ако се спомняте предния път, ви показах те наречения Flex Slider, който реално е вид плагин. Някой преди време си е решил да си прави слайдър, трябвало му и написал е някакво голямо количество код, направил го е готино и решил да го сподели с хората. В сайта на jQuery се помещават повечето плагини, официалните релиз на плагините, съществуват и много други, обаче там в официалния сайт на jQuery са тези, които си заслужават. Към момента има към 2700 плагина available, тъй че почти всичко, което си помислите като ефект, вече някой го е направил. Защо също е популярен? Защото много лесно може да манипулираме елементите от DOM дървото, използвайки подобно на, както казахме предния път, селектори от CSS-а, можем да достъпим много конкретен елемент от нашия сайт. Също готиното нещо му е, че има голямо комюнити, т.е. много хора го ползват, много хора срещат проблеми, много хора задават въпроси в интернет и най-вероятно, ако срещне някакъв проблем, ако го гугълнем, ще си намерим, някой вече ще е питал, Stack Overflow някой ако е ползвал, там най-често това е сайта, в който се задават въпроси и се отговаря. Вие проблемите, които ще срещнете, вероятно вече са отговорени там. Тъй, че един сърч в Google
първите няколко резултата вероятно ще ви дадат отговор. Това е хубавото и на open source проектите, че имат много широко комьюнити, защото не се изискват лицензии, всичко е безплатно, всеки може да го ползва и всеки малко или много проявяващ интерес в някаква технология, ще си свалил jQuery, ще му е станало интересно, ще си го инсталирал, ще се е запознал с него. Кое е важно за него? Да кажем, че какъв е браузър саппорта. jQuery се дели на 3 основни версии, като последната 3 точка нещо си излезе наскоро. Важно е като се вземем jQuery да го ползваме, малко ще видим как реално се сваляме jQuery и как почваме да ползваме, да се съобразим с това за какъв саппорт искаме кои браузъри искаме да поддържаме. Ако искаме да поддържаме старите Internet Explorer от 6 до 8, трябва да ползваме някоя от jQuery версиите, които започват с 1. Ако не ни пука за старите браузъри, искаме само модерна аудитория, ползваме някоя от 2 версиите или 3 версията, без значение. Така, какво може да прави jQuery? Чрез jQuery можем да манипулираме елементите от DOM дървото и HTML като цяло. Също можем да манипулираме CSS-а, но това вече започва да залязва като практика с навлизането на CSS 3, защото някои от анимациите и ефектите, които преди се правяха с jQuery, най-обикновен fade in и fade out, който го има и в PowerPoint-а, да. Вече се постига изцяло с CSS. Полезен за ползване и с функционалността му, да наречения Ajax, което е асинхронно зареждане на JavaScript, т.е. без да презареждаме страницата, чрез JavaScript можем да направим call към някакъв сървър, който има някакви данни, примерно статии, и по този начин да ни се заредят някакви данни, без да презареждаме страницата. По този начин се правят, примерно, ако имаме страница с новини, имаме много новини, не искаме, разбира се, ако имаме 1000 новини, като отворим страницата, всички 1000 новини да ни са лиснат. Обаче искаме да сме готини, не искаме да ползваме Pager, който реално ти презарежда страницата. В този случай ползваме Ajax, който примерно като цъкнем Load More, ако сте виждали в някои сайтове, JavaScript се обръща към сървъра, взема новите данни и ги добавя най-отдолу страницата и тъй получаваме ефект на презареждане на данните, без да имаме презареждане на страницата, което е много готино за потребителите. Така, как да използваме jQuery? Реално jQuery е един JavaScript файл. Как говорихме предния път, как се инклюдва JavaScript файлове с script тага. Сваляме си jQuery-то, слагаме си script тага, описваме пътя към самия jQuery файл и вече ползваме jQuery. Важно е jQuery да бъде инклюднато в HTML преди нашия custom script, защото за да използваме функционалностите на jQuery, то трябва да бъде заредено преди това. Ако сме го декларирали след това, то реално не е заредено, защото браузъра чете HTML ред по ред и не можем да използваме неговите функционалности. Има няколко основни метода за използване на jQuery. Единият е този, за който говорих до сега, като си свалим файла и си го хостнем локално. Това е добре за приложения, които са за телефони, защото сваляш си приложението и в следващия момент потребителя, който иска да ползва това приложение, ако ползва локално файла, то той ще бъде зареден локално и той няма нужда да го сваля. Докато веб-сайтовете повечето случаи използват CDN. Какво представлява един CDN? Това е Content Delivery Network. Обикновено CDN е един хостинг, където се хостват най-известните такъв тип библиотеки, различни онлайн фонтове, такива Content Delivery мрежи имат Microsoft, jQuery си имат собствена, Google са едни от най-известните провайдери за различен тип библиотеки. Това е идеята, че представете си, че един потребител дневно посещава 20 сайта, които са му най-често влизаните, примерно Facebook, там 9gag, някакъв новинарски сайт. Най-често влизат в тези сайтове. Всички тези сайтове се предполага, че ползват jQuery. Ако всеки сайт сам си хостваше файла, т.е. той беше при файловете на сървъра, трябваше всеки път, като отваряте тази страница, този файл да бъде свалян. Обаче хората са измислили тези CDN и какво се случва? Ползва този CDN, отваряш първо сайт 1 и сваляш jQuery-то от CDN-а. И той се записва в кеша на браузъра. Отваряш сайт 2 и сайт 2 също ползва същия jQuery файл на същия CDN.
браузърът ти вижда, че вече го е свалил този файл и ни го свалят втори път. Тоест по този начин се спестяват някакъв трафик. Когато всеки сайт си хоства сам jQuery, то на практика може да е едно и също и най-силно вероятно да е едно и също, обаче браузъра ви няма как да знае, че jQuery на сайт 1 е същото като jQuery на сайт 2 и иска не иска, ще свали два пъти файла, въпреки че той е един и същ. Пак ще го запази в кеша и пак ако презаредите сайт 2, ще си ползвате, нали, файла на сайт 2, обаче като отворите сайт 3, ще трябва пак да свалите jQuery. С CDN-а веднъж сте свалили. Презумпция предполагаме, че всички известни сайтове ползват един и същи CDN. По-големите провайдери си имат техен CDN, както Google. Facebook също мисля, че си ползват техен собствен CDN. Имат голяма мрежа от сървъри. И сваляте си веднъж този файл, отваряте следващ сайт, файлът е вече свален, не се грижите за него, грижите за останалите custom скрипт файлове, които са специфични само за този сайт. Така. Започваме с вече техническата част. Как да пишем jQuery и какъв е неговия синтакс. Както ви казах, jQuery е много прост език. Защо е прост? Защото той има няколко основни елемента. Важно е да знаем как работи jQuery-то. jQuery-то, първо, най-важното нещо, което прави е да селектира или така наречения израз по-технически query, оттам идва и името му jQuery, което е JavaScript query. То е най-просто селектиране на някакъв елемент и после, след като бъде селектиран този елемент, му прилагаме с него се случват някакви неща. Така, ето го синтаксиса, имаме $ знак, в скоби е селектор, след това точка и какво ще се случва с този елемент. Така, какво представлява всеки един от тези елементи в синтаксиса и тук съм забравил да напиша, че завършва с точка и запетая, както това си стандартно за JavaScript, трябва да го знаете оттам. Така, с $ се обръщаме към jQuery и казваме, тук ще започна да използвам jQuery. В първите скоби, където седи селектора, обикновено пишем, примерно, както е даден примера, P. В случая какво прави това? Това избира всички параграфи на страницата, която има. И след това идва тъй наречения action. Какво е action-а? Отдолу от примера имаме .hide. Какво ще направи това? Името на тази функция подсказва, че ще скрие всички параграфи на страницата. Тоест, ако напишем този ред в нашия скрипт, използваме jQuery, призареждаме страницата и ако имаме някакви параграфи, то те ще се скрият в последствие, след като зареди JavaScript. Ако си пуснем страницата да зарежда много бавно, с цел да видим какво се случва при изпълнението на кода, ще видим, че първо страницата ще се зареди, елементите ще са там, после ще дойде jQuery-то, ще скрие параграфите и с това функцията приключва. Така, какво е важно за jQuery-то и как да пишем jQuery? Важно е, преди да почнем да пишем jQuery, да сме сигурни, че сайта ни, или тъй наречения документ, наречен в jQuery, е готов да работим с него. Как правим това нещо? С този ред document ready. По този начин се уверяваме, че страницата е заредила напълно, всички елементи Layout Engine ги обработил, визуализирал ги и сме готови да работим с това нещо. Идеята на това е да не се опитваме да манипулираме елементи, които все още не са създадени. В смисъл, ако страницата е много голяма, ако компютъра ни е много бавен, разбира се, в момента с новите компютри, новите технологии, то се случва за милисекунди се изгражда един сайт. Компютъра ви е по-бавен, най-вероятно повече време ще ви зарежда страницата, докато се изградят всички елементи, да се заредят и картинките, и CSS-а и всичко останало. За да сме сигурни, че този процес е приключил, ползваме Document Ready. Отдолу на втория код, който е показан, е реално съкратена версия на Document Ready. Двете неща вършат една и съща работа, вече си ползвате, което ви е по-удобно. Горният вариант е по-ясен, по-четлив. Той е за по-начинаещи хора, които сега се започват да работят с jQuery. Долният код върши същата работа, както казах, но е по-сложен за разбиране, защото имате някаква функция, пред нея някакъв $, какво се случва, не е ясно.
Така, както казахме, едно от основните неща в jQuery са селекторите. Даже е най-важното нещо. Чрез селектора намираме и след това селектваме елемента, върху който искам да работим. Има няколко вида селектори, те са базирани примерно на име на HTML тага, отговарящ на същия, както преди малко примера с параграфа. Можем да селектираме елементи по ID, по-точно един елемент по ID, можем да селектираме много елементи по клас, по тип, по атрибути, по стойност на атрибутите и така нататък. Може да ползваме и псевдоселекторите от CSS-а. Това е хубавото на jQuery, че е базирано на CSS селекторите, т.е. няма да научавате нещо ново, ползвате се същите селектори. Всички селектори започват с долар и в скоби пишем селектора, който искаме да използваме. Така, елемент селектора, вече го видяхме, какво представлява той. В скобите, в кавички изписваме типа елемент, който искаме да селектнем и който искаме да обработим по някакъв начин. Там може да стои P за параграф, може да е div, може да е strong, примерно, може да е всички HTML елементи, могат да бъдат написани там. Така, ID селектора, какво представлява той? Селектира всички елементи, обикновено ID-то се ползва за един елемент, селектира елемента с определено ID. Важно е да напишем и диеза в кавичките, защото ако напишем само тест, в случая, ако имаме клас тест, jQuery-то няма да знае към класа ли трябва да се обърне или към елемент ли да търси. Както видяхте преди малко, елементите се пишат само името на елемента, вече за клас ID и друг вид селектори трябва да ползваме IDS отпред или точка за класа. Важно е ID-то да бъде уникално за елемента на страницата. Това сме го казвали няколко пъти, но ще го повтаряме също, защото е много важно. Клас селектора обикновено хваща всички елементи, които имат този клас. Важно е да правим разлика, че тук имаме един елемент, а тук имаме много елементи. И ако имаме два елемента с даден клас, обаче искаме да достъпим само първия такъв. Как се прави това? По-късно ще видим как да достъпим първия намерен елемент от клас, или четвъртия, или петия, или който си искаме. Важно е да знаете, че чрез този клас селектор селектираме всички елементи с този клас и ги обработваме. Ето тук е един пример с малко по-сложни примери с jQuery селектори. Можем да използваме звездичка, което означава, че това селектира абсолютно всички елементи. Имаме и така псевдоселекторите, first child, last child, например, имаме first, там където е примера с unordered list item first, ще ни селектни първия list item от unordered листа. Имаме също селектор за таблици, можем да селектираме само четните или нечетните елементи, можем да селектираме всички елементи, които имат href атрибут, т.е. всички линкове. Можем да селектираме и по value на атрибута, в случая всички елементи, които имат target blank, всички A елементи по-скоро. Така. Какво са евентите? Евентите са методи реално. Вчера са ви говорили за методи и за функции. Метода реално е една функция. Това е така наречения в jQuery, това е действието, което искаме да изпълним върху даден елемент, който преди това сме селектирали с селектора. Какъв е синтаксиса? Както казах вече, пишем някакъв селектор, там вече сме избрали елемента и след това искаме нещо да се случи. В случая имаме точка клик, което ще ни направи нещо когато кликнем на този елемент. Ако искаме да напишем някакъв по-дълъг код, който да се случи на този точка клик, го правим както е показано в долния пример. Пишем function и там където е action goes here, може да напишете колкото си искате код. Всичкото това нещо
то код вътре, който ще бъде изпълнен единствено, когато цъкнете върху някой от параграфите с мишката. Така. Както казах, jQuery е много силно, когато искаме да търсим дома и да изберем точно даден конкретен елемент от дом дървото. В jQuery тази методология на търсене на елементи и разхождане нагоре-надолу по дървото се нарича traversing. Чрез него намираме и избираме точно даден елемент. Кои са основните термини в traversing? Имаме ancestors, които са предшественици, имаме наследници, имаме така наречените братя и имаме филтъри. Сега ще кажем за всички тези неща по-отделно. Тук има една графика, която не се вижда много добре. Реално имаме един div, под него имаме един unordered list, който има два лист айтема, с първия лист айтем има два спана и другия лист айтем има един b-tag. Какво е важно тук да кажем? Примерно, че div елемента е parent на двата unordered листа, т.е. само един тоест. И е предшественик на всички елементи надолу по дървото. Unordered листа сам по себе си е parent на двата листа айтема и е дете на div. Тези термини с дете, parent и child са много важни да ги запомните, защото jQuery има такъв тип функции, с които може да се кажем, примерно можем да посочим този лист айтем, ако той има някакво ID, първия примерно левия, и да му кажем на лист айтем с ID, примерно тест, .parent. Той нещо какво ще направи? Няма да се обърне към айтема, който сме избрали ни с конкретното ID, а ще се обърне към неговия parent. По същия начин може да се обърнем към неговите чалдове, към неговите сиблинги, които са му реално братята, които са на същото ниво. Какво са сиблингите? Това са два елемента, които имат един и същи парент. Ако кажем .li, както е в случая, обърнем се към .li, след се обърнем към неговите сиблинги, т.е. ще фанем и другото ли и ще работим едновременно върху двата елемента. Така, за предшествениците, какво е важно да кажем, че предшественик на един елемент е неговия пряк парент, неговия grandparent, great grandparent и така нагоре до края на елемента. Как можем да се обърнем директно към парента с .parent? Се обръщаме към директния родител на елемента. С parent се обръщаме на всички нагоре по дървото. Тоест, първо знаете, че имаме HTML тага, след това имаме body, след това да кажем, че имаме някакъв div и след това имаме някакъв параграф. Ако кажем на този параграф .parent, то ще се обърне на всички елементи нагоре по дървото до HTML. Има също и една функционалност parents until, която можем да му кажем, като срещне даден елемент, примерно с даден клас, то да спре да търси нагоре по дървото за парентите на този елемент. Тоест, ако на примера, който дадох преди малко, на някой от диловите сме сложили някакъв специфичен клас, може да кажем спри на този клас, фани всички родители до там. Така, за наследниците имаме две основни функции. .children, за него е важно да кажем, че той ни връща директните деца на елемента. Тоест, ако имаме unordered list, вътре list itemi, в тези list itemi имаме нещо друго. Ако кажем на unordered lista .children, ще фанем само list itemите, без нещата, които са вътре в тези list itemi, защото в тях може да имаме още един лист, може да имаме каквото си искаме. Ще фанем директно тези. С .find обаче разликата е там, че хващаме всичко надолу. Тоест, независимо колко неща имаме надолу в дървото, ще фанем всички тия работи. Така, ето тук имаме и един пример. Да кажем, че имаме този лист с ID destinations. Ако искаме да фанем ли айтемите, пишем destinations, празно място ли и това хваща всички лист айтеми в един unordered лист, по-точно в листа с този ID. То може всъщност да не е лист, може да е div просто. Пак ще фане всички лист айтеми в този div. Така, по същия начин както и в CSS, ако искаме да хванем директните
наследници, т.е. children, а не в този начин, по този метод, все едно сме казали .find. Значи кода е този код и примерно ако махнем ли и вместо destinations напишем .find, резултата ще е един и същ. Разликата обаче, че едното е по-бързо от другото. Така. Мисля, че .find или .children е по-бързото. Тоест, това нещо, ако го заменим с .find, ще работи по-бързо. Този метод е малко по-бавен и не е добра практика. Просто ви го показвам, че има възможност по този начин да пишете, ама според мен е по-лесно да се напише по другия начин, ама малко ще покажем с примери. В смисъл, ние в нашата практика няма как да го хванем дали по-бързо и по-бавно, защото работим с много малко елементи и скоростта ще са някакви милисекунди, които няма как да ги забележим. Както и в CSS, с тази наклонената черта можем да изберем директните наследници, т.е. сме казали .children. Елементите, които са вътре, по-навътре в дървото, няма да можем да ги селектираме с тази директна работа. Така, сиблингите или така наречените братя и сестри са два елемента, които имат един същи парент. Когато изберем един елемент с .siblings, хващаме всички негови братя и сестри, т.е. всички подобни на него елементи, които имат същия парент. С .next можем да хванем следващия поред елемент. С .next all можем да хванем всички следващи. С next until можем да кажем всички следващи до еди кой си. Примерно да кажем, че имаме 200 айтема, селектираме 50 и искам да кажем хвани ни следващите, ама до 100-ния, т.е. не всичките до края. И същите неща може да ползвате за previous. Ако имаме 100 елемента, селектирали сме 50 и искаме да хванем 49, използваме .pref. Нали, това обаче важи само ако тези всичките айтеми имат един същи парент. Така, как можем да селектираме също множество елементи, върху които да работим с запетайка в jQuery селектора. Можем да изброяваме, примерно да хванем всички елементи с клас promo и елемента, който има ID France. Ако искаме и на двата да правим едно и също нещо, мога да направим по този начин. Що е важно да се използва този multiple selecting? Идеята е jQuery да не търси два пъти някакви елементи за едно и също нещо. Тоест с тази операция, с едно търсене ще се намери дадените елементи на един път, което също спестява време. Така, chaining и stacking. Това са два термина, които често, като започнете да пишете малко повече jQuery, ще почнете да ги използвате и са много удобни. Какво представлява това? Чейнинга? Реално да навързваме няколко метода един след друг на един и същия елемент. Тоест искаме на един елемент да му направим няколко неща. Как става това? Вместо да пишем всяко нещо на отделен ред, мога да напишем тези всичките неща заедно. Отново, как ни помага това? Спестяване скорост, защото на jQuery не му се налага да търси няколко пъти един и същия елемент. Особено когато е един и същия, е много лоша практика да го правим на отделни неща. Ето един пример. В случая имаме някакъв елемент с ID P1, искаме да му сменим CSS-а, цвета да го направим червен, искаме в същото време и този елемент да се слайдне за 2000 милисекунди и искаме след като се слайдне нагоре да се слайдне надолу. Всичките тези неща, вместо да ги пишем на отделни редове, мога да ги направим на един път. Какво се случва обаче, когато чейнваме така методи? Обикновено реда ни става много дълъг и става трудно за четене. Какво ни предлага jQuery-то? Понеже то не иска много стриктно да напишем кода, можем, както е показано на долния пример, който прави също нещо като отгоре, да пренесем на нов ред всяко едно от нещата, които правим на елемента, за по-лесно четене. Така. Stacking реално изглежда същото, но той е пак вид, той е на практика вид chaining. Обаче за какво се ползва? Имаме два метода, които са find и filter в jQuery, които могат резултатите, които сме получили,
по някакъв начин с селектора да ги филтрираме още един път. Тоест, можем да хванем, примерно да кажем, че имаме един клас, един div с някакъв клас. Искаме на този елемент, вътре в него да намерим пък всички останали елементи, които имат някакъв друг клас. То първо ще хване, тук отпред имаме example, ще хване този елемент example и ще почне да търси само в него елементите, които имат клас special. И след това на тези елементи можем да кажем какво ще им правим. Примерно ще им appendнем текст. Append какво значи? Това е да добавиш някакво съдържание към HTML елемента. Така. jQuery плагините. Както казах, това реално е малко парче JavaScript код, записан в един отделен файл. Ако искаме да си го ползваме, си го инклюдваме както всеки друг JavaScript. То реално е нещо като jQuery, само че е много по-малко. jQuery е огромно нещо. Идеята на плагините е, че нещо ценно, което някой си направил и мисли, че някой друг би бил искал да направи да постигне същия ефект. Записва се този ценен код в един файл, споделя го човека в jQuery плагин репозиторито, малко ще го покажем. И вече всеки може да си го свали и да си го ползва. Тук има няколко примера с плагини, след малко ще ги покажа. Като започнем с демото и реално стигнахме до края, където вече може да си говорим за демото. Само да спра записа и само си намеря мишката.